παρτιά, καρφιόλε. Σκόμο του πρώτου με, σφίρτσο. Δε σε κουλάμ και ενζα μένε. Δε σε πουτσάβαμ, παρόμαστε σε ζαπάτα ο τέμε. Σιριόζνο. Δε. Άρη το έποτε. Με κύριε Βίλιος, είσαι λιμόσιν με ένα πυρό του ότι ποτέ είναι σπέτκι με. Τι κι όλα φρύσι με. Του πρέπει καρφιόλε, στον εγκυφάσο στο τσάκα σε μέρα στο κονόγο. Σε φορέρα μου, ρε σκοτικά με. Είμαι ψάιμι να βρεστώ. Είμαι κρέιν να βρεστώ. Είμαι σπέτκι в μόλα. Το έκανε σαν πλατήλ. Заплата ми моята също не си я платил. Ви стига, че си дадох работа, засрами се, бе. Професор си, засрами. Безработен ще да ходиш. Гладен, с обесен нос. Безработен професор, нали? Да. Сергашко, не аз на тебе. Ти не ме реши им платиш заплата. Айде! Чакай, бе, Карфиоле. Чакай, бе, Карфиоле, не дей така, бе. Аз имам разходи, бе. Ти разходи имаш? Аз имам разходи, Карфиолчо. Боец. Пак съм решил да пропуша. А, така. На всичко отгоре, от до гедерето ми се ходи пак. Разбираше. Да. Пролете, нали така? Потенцията и тя се обажда. Потенцията ли се обажда? Ми аз съм пута. Ама си трябва. Нали? Айде. Айде. Знаеш до къде съм стигнал? Не мога. Какво? Аз се къпя един път седмично. За економии. Дори знаеш какво мисля? Два пъти да се къпя седмично. За още по-големи економии. А ти ще ми... Край, вън. Вън. Върни ми очилата. Вън. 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 Не дей така. Вън. Да, ще изляза, ама искам да ти кажа още нещо. На мен парите не ме трябва за мен. Аз разходи колко имам. За работа ми трябва. Пуснали са едни светещи балони. Те ти трябва да платя. А те са скъпи. Пуснали. Купи си лампи, бе! Купи си лампи! Да, че ще ти щупя главата, професорска, ще щупя. Къде е стола, бе? Дай се. Господи, инфаркт ще ми докара. Край. Не, не, край с този по-фокус. Сега до тук бях. Значи, его, три летни рокли по 5000 едната. Баба ми цяло лято с един сухмани изкарала без да го пере. Тая лигла цял камион с рокли. Да? Не, не е Карфио Петров. Той излезе. Ще му предам, да. Ага, дай секретарката. Да, а. Махам чалката. Тя само разваля и съсипва хората. Няма, минавам в туризма. Направо реших, не, почвам го. Гранд хотел. Карфио Плаза. Това е 5 звезди. Не, 6 звезди, едно слънце ще сложа отгоре. Да, и ще го дигна върху нея 10 декара на шаба, деца ги пази за черни дни. Да, значи там, значи, хаба, как ни засетих по-рано, бе? На тези 10 декара, не един, три хотела мога да построя. Да, и ще ми оставя дори един декар за дворно място, ще ги насъдява с арпачик и с такова, като за туристи да си късат лук и да си хрупат на плажа. Това е, край, няма. Ох, ох. Ме го турих аз с натуралния акт, бе? За тези 10 декара. Къде беше той, бе? Къде ми е картината? Къде ми е картината? Къде е майстора? Ай се. Забрал съм го в кабинета в офиса в телевизията. О, Боже, и сега си е. Съншайн! Тоя спартачето не се ли обади най-после? Уф, шефе, нали ми звъня преди 5 минути? Ама ти на въпроса с въпрос ли ми отговаряш, бе, Съншайн? Кога те направих шефка, кога започна да ми се държиш като звезда? Пардон, шефе. Казах, обади ли се, веднага ми звъниш. Да ме направи луд той пред цела България. Аз да го гласим за президент. Той на Ибиса с неква чалгаджийка. Не изгряла при това? А, да, и е супер грозна, шефе, и с отвратителни уши. А, то само това да беше. Защото ще ти кажа, едно зло никога не идва само. Ето сега е от затвора, че ме гонят. Е, супер, значи ще черпиш. А, да, че черпа с жито и питка за помен. Чуй ме сега. Аз на този Спартак вече съм оттеглил чертата. Обади ли се, му кажи. Киро го гонят от затвор. Добре, шефе. Не, не, не е добре. Явно съм прекалил с рушветите. Изкарали са ме невинен за 50 години напред. Вие сте на 50? Не, аз знам на колко съм.
Аз знам на колко съм. Значи, че до 100 няма да ви закачат. Е, това е централна новина. Престани с глупащия си ентусиазъм, молим те. Прекъсваш ме, разсейвам се и губим посоката. Какво се радваш? Сега като излезе, знаеш ли на колко снайперисти, че отворим работа? Е, нали всичко уж беше под контрол? Беше, ама вече не е. И от митницата ми счупиха телефона. Абе, какво ти разправям? А шеф е другия ми телефон, звъни, сигурно е Тишански. А, кажи му да се връща, щото тиражите от целия балкански регион, бившия Съветски съюз и надолу вдигат стачки. Само с него били искали да работят. Съншайн, обясни му добре. До сваляне на правителство му кажи, че може да се стигне. Той в Ибиса, молим те. Айде, вдигни и ми кажи после какво е казал. Ало, Карфиоле, ти ли си, бе? Кво искаш? Да минеш да ме видиш? А шефе не е Тишански, Карфиоле. Иска да дойде да ме види. Ау, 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 той е доброжански тиквеник, да не съм го чул. От него дойде всичко, да знаеш, от него дойде всичко. Да ми прави той на мене постановки с партачето. Да не е препарил в телевизията, чуваш и какво ти казвам. Сигурно пак иска да си я гушне. Седиш там и не мърдаш. Като паметника на Алешата трябва да си. Не се радвай като Ромче в БНТ такси, дето го возят без пари. Война е. Дошло е време разделно, Съншайн. И внимавай, това последно. Целят ли се в мен? Може и тебе да те изтрескат. В какъв смисъл това? Не в тоя, дето си помисли. Телевизията е моя. Идват избори. Ти си шеф на телевизията. Аз няма да Садам. Той Садам се даде. Тя немало да се даде. Отваряй си очите на 4, Съншайн. Киро слепото ти го казва. А, Карфиоле, не мога да идваш. Шефа не дава. Ми, кво ми пука, че ти е важно? Аха. С ушите, няма да ме пусне да вляза в кабинета. Тая е ушатата. Тя няма да ме пуска. Ми трябва да пратя някой друг вместо мене. Добър ден. Ще пратя професора. Емче как? Здравей, професоре. Ко правиш, къде ходиш, бе, гълъб? Бях да изсвърля кука, бе, Карфиоле. И сега мислех да препера прашката на Пепа. Ей, не. От 2 месеца си тука, сега се сетил. Не дейте, бе. Нищо, днеска ще ми даваш заплата и аз за това. Точно днеска ще дам заплата. Дори 13-та заплата ще дам. А останалите 12? И командировка ще пратя. Но не съм пращали командировка от 92-а. Абсурд. Тогава, значи, трябваше да снимам филм за немските балерини. Мале. Също ще бъде сега. Чуй, бе. Трябва отидеш в моя бивш кабинет, в моята бивша телевизия, и там да вземеш едно нещо и да ми го донесеш то и нещо. Какво и нещо? Ба, ще му кажа да ми го вземи. Няма. Много искаш да знаеш. Ценно е. Много е ценно. Значи, ти веднага ще го познаеш, като влезеш в кабинета. Дори да го видиш, ще го познаеш. Дори то само ще познае, то ще привлече. Като магнит, като бакър мангал. Разбираш, така ще привлече. Ама, после командировъчни ще ми ги добавиш към заплатата, нали? Одма! Имаш ги! Дори коледни надбавки ще дам! Дори едно агнеще за Коля! Дори себе си ще за Коля! Само ти да си добре! Добре, искаш да ти донеса той нещо? Обязателно! Дет само ще ме привлече! Точно! Донесеш ли го, професор, виж ме в очите? Пак сме в играта. И ще има 18-та заплата. Разбрахте, дръж прашката. Живи, здрав, успех. Така. Ста. Ще ходим на бизнес срещи с Мърдок. Там он си я носим за коктейлите. В станцията на телевизията в Китен. Ще му яко. Е.
Та-та-та. Не мога да се сетим са. Апа така съм си за Жорето. Да? Маре? О, професоре! Какво ви води насам? Еми, какво бе, Марче? Ти, само ти. Живо-здраво, викам, я да нагледам младата смяна, как е, как е. Еми, мога повервам на ушите си. Да. Аз си помислих, че идвате да надуваме балони за некои мюзик-хол. Жига-жига, от твоите уста, здрасти, Иване. От твоите уста в Божите уши, браво, да. Прекрасно се справиш с работата си, Маре. Постараеме се. Да, браво. Както казваше Ерихо Хонекер, генералният секретар на германската соцпартия и също така ръководител на... на ДДР-то. Той разказваше така. Абе, ей, трябва да се доверим на младите кадри, на младите кадри. Аз тоя Хонекер не го помним. Да, обаче нищо не намирам. Моля? Абе, стой, ох. Мани, изглежда е ломбагото, Маре. Какво да права? Тичай на, за аптечката на долния етаж. Извиняй, Ване. Извиняй, Кимо. Професоре! Абе, Маре, бе! Аптечка не намерих, обаче носим ракия и бинт. Къде ходиш, колко че се стана, умрех, бе? Да наложиме болното место с компрес. С какъв компрес? С ракия и бинт. Ракия, да, ракия. Салатка донеси ли? Гръдната жаба! Гръдната жаба се обажда! Професори, вие имате животно в пазвата си? Не, това е коварна болест. Гръдна жаба. Ей! Беги за лекарство до аптеката. Уиски, трябваше да вземеш уиски за леда. Е, още малко и бадеми. Професор, зъб ли? Не, кост е една. Щупен ми е крака. Ще бегам за гипс. Съвместен концерт на Карел Гот и Роза Римбаева. Чека се замисля, по-ценно нещо от това няма. След рекламите очаквайте. Чудесни яйца по панагюрски. Нали? Ми да. Опитайте супата. Да, момент. Ето. Хубава бистра супа. Нали? Да, много е хубава. Ето, а Марчето ни я харесва. Пари за сектанти не давам.
Не, не, аз съм тук за бомбата. Абе, ти си ли много дребен за сапьор? Аз съм ученик. Баща ми е ветнамец. Пиган свърши работа. Ах, на Войчо пигменчето! 5 килограма. Ти знаеш какво си ми донесъл, бе? Има един документ. Ама къв е този документ? Ба, ще му кажа да ми го вземе къвто и тъп. Но тая мърчето, голяма шефка станала, бе. Тигани, та, тигани, онове, бле, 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 бле. Не обичала яйца по панагюрски. Чудни са. Ами аз какво да направя, като няма яйца по пернишки? И супата била много бистра. Ами, бистра аз каква? Мътна ли да я направя? Мътните те вземат. И да ми изхвърли малебито през прозорец. Аз с това малеби съм печелил конкурса млад сладкар. Толбухин, 85-та година. Не, право ми идва да я фана, да я накълцам и да я съваря с ориз. Да. Кокошка с ориз. Не, патка с ориз. Патка с ориз. Тега не. Трябваш ме. Ама, професоре, какво ви става? Да не ви е блъснала кола? Не ме е блъснала кола, обаче Валя Доброжански ще ме бутне, ако не ми помогнеш. Как да ви помогна? Трябваш ми. Аз приключих с музикалната индустрия. И се върнах там, където всичко ми е по мярка. В моята кухня. И къде готвиш, подрехте си ли? Какво? Чакай, стой така. Чудесни яйца по панагюрски. Нали? Ми да. Опитайте супата. Да, момент. Ми хубава, бистра супа. Нали? Да, много е хубава. Ето, Марчето не я харесва. Как може такова нещо? Мане, той Войчо е виновен. Войчо, значи остави ме тука с тая пернишка патица. И тя сега не ми харесва готвенето и ще ме уволни. Това е човека. Намери пари и сам си стане продуцент на предаването. И откъде да намеря пари? Слушай ме внимателно. В офиса на Марчето има едно много ценно нещо, което е на Войчите. Ама понеже Марчето не го пуска, той не може да го вземе. Какво е това ценното нещо? Е, нали сте рода с Войчите? Като го видиш, веднага ще го познаеш. Ясно. Пари, продуцент. Пари, продуцент. Предаване. Готвене. Сетих се. Какво? Ще се обадя в офиса на Марчето и ще кажа, че има бомба. Сетих се. Какво? Балон ще пукна вместо бомба. Ще подейства. Звъни. Супер, да. Сапьорски глас, нали? Сапьорски. Ядай. Арчи, може. Това е. Блендата е това. Задръж, звъни. Здравейте. За нас е удоволствие да ви съобщим, че точно във вашият офис има бомба. Как така няма да напуснете офиса? Ето, чухте ли? Моля ви, не дайте така. Ало? Затвори. Как така затвори? Не иска да излезе. Тя като не иска, ти ще влезеш. Тигане. Професоре, да? Отивам на сапьорска акция. Стой тега. Благодаря ви. На супата и трябва малко сол. Да. Да, прости. Дарай. Е, днеска направо се сцепих от работа. Да. А, пари
за сектанти не давам. Ама, не, аз съм тук за бомбата. А па за бомби по-още по-малко давам. Не, аз съм... Аз съм сапьорът, който ви се обади преди малко. Дойдох да проверя за бомбата. Ние сме железни. Проверявай колко си искаш, мене... Шефа ми е казал да не мърдам от тука, освен това и лака ми не е изсъхнал. Добре. Абе, ти си ли много дребен за сапьор? Ами, аз съм ученик. Да, в училище въведах един нов предмет. Това е след 11 септември. Нарича се сапьорско майсторство. Да, и аз съм отличникът на класа. Плюс това съм малък, защото баща ми е виетнамец. Ти затова си толкова дребен. Да, не, ама съм най-високия в семейството. Ама пак си нисък. И как ще обезвредиш бомба, ако е нависоко? Ние се занимаваме само с едни особени бомби, които са за ниско поразяване. Да. Да. Епа, ти си знаеш. Знам си, да. И какви други бомби има? Има едни други бомби. Ама те не се обезвреждат, ами се взривяват. Верно. Да, верно. Наричат се секс-бомби. Секс-бомб, секс-бомб, айома секс-бомб. Гледай го, пато. Къде се бъташ, бе, моите момче? Не си дорасъл още за висшата лига. А остай кака ти марча тука сега да си върти бизнеса, ти си оправи бомбичките. Това е най-ценното. Открих го. 50. Това беше само учение. Да. Благодаря ви много, че помогнахте на младите сапьори. Ето, да ми разпишете бележника. Стига, дрънча, изчезе от тука, бе! Селеш! Добре. Няма проблем. Пак ми се отвори работа. Къде си, бе, професоре? Къде си, бе? Къв е тоя гипс, който нещо, бе? Крали Марко? Това е злополука. Не, това е най-важното. Да, а кое е най-важното? Опа! Казай, че огромното ми доброжанско сърце ще са пръсни в очакване. Моля се, кажи. Прав излезе, Картьоле. Тиган. Тиган свърши работа. Ах, на Войчо пигменчето! Ах, ти шреца, дребен! Я си лек. Да, тихо. Дай документ. О, мале. Да, ате. Ах, че се вълнувам, като лист треперя целия. Боже господи, ти не знаеш, кой си? 5 килограма... Ти знаеш, ко си ми донесъл, бе.
Вие с циганството да, двамата, големи уроди сте двамата. Ти знаеш ко... си ми донесъл. Какво си ми поискал? Това е рецепта на мала бошка за камбите. Ти знаеш ко си ми донесъл? Изключително ценна. Та е ли ценна? Ценна ти е мозъка, просто изкофял. И то е ценен. Върш, изчезва от тук. Върни! Здрасти! Значи, бека, не ми до твоите лиготи в момента въобще. Давай на мене, бе! Ти кога ще ме изтреш у върховете на фолка, бе? Амчи, имай търпение, бе, Бекаме. Не дей така, таткото. Те хубавите неща не стават тъй бързо. А музикалния ми клуб стана ли? Почти, почти е станал, почти. Аз гладах ли го? Ми, не си го гледал, тате. Нали сме да снимали още, бе, тате? Ето, лесно ще ма снимате, ма първо трябва да науча думичките на песента. Така е. Готов ли е текст? Ми, браво, ученолюбив. Да, ама... Любознателен. Готов ли текст? Да, разбрахте моето момче. Ами, първия куплет е готов, бе. Първия куплет сме го направили. Втория на половина, само началото. А края? Не, края няма. Не може, защото няма пари. Скъпо. Знаеш, такива времена живеем и бекаме. А не мой го изпеем само с ла-ла-ла-ла. Ами, точно с ла-ла-ла-ла ще излезе най-скъп. Знам, бе, заради кризата, знам, бе, криза, не съм бе. Тъп. Ми, те, те. Тя и Марчето така казва. Те, те. Тръгнал съм при нея. Къде ще ходиш при Мара, пък? Имам една идея. Бека, не имам една идея. Знаеш ли това ми идеята? Аз знам откъде я взема пари за твоята ултра-мега кариера. И гуенс! Гуенс! Слушай. Фолшен, значи, значи, добре си тръгнал. Да. Направо отиваш веднага при Марчето. Добре. Нали? Ама те ще ластрим. Ма като нищо ни е жали, бе. Газ! Всичко да удухаш. Имаш проблеми, бе. А, тъй. Значи, и още нещо има. Каквиш, има още нещо. Да, бе, знам, бе, знам. Искаш да и накъсам ушаците, както само аз и моя. Молец! Чекай се. Чека, че се напрегах така. Защо? Вертикално се напрегнах. Не, моля се, не. Деса, Марчето ще си плати като я... Не. Слушай, ма сега. Да. Значи, в ония моя кабинет, бившия, де сега Мара се е настанила, там има един документ. Ама къв е този документ? Ба, ще му кажа да ми го вземе къвто и тъп. И аз как ще го познаем този документ? Няма, той ще се познае. Значи, той ще ме познае. Те ме всички да познаят, бекаме. Значи, аз фуйзем, той като ми се обади, аз и ти ще го вземаш. Да, значи, само няма да кажеш на Мара. Защото кажеш на Мара, че аз пращам, ще се развали цялата работа и няма ми кариера. Да. Да, фана ли ма се, усети ли ма на каребийка? Максимално. А, те. Голем си. Не, ти си голем. Голем си. Това си голем си. Ма тати ще вкараме уа-уа-уа. Дори с мисля, трау-уа-уа-уа-уа. Здрасти! О, Жорка. Я помогни малко, бе. Бе си. Мой? Птица с пет букви завършва на Л. А това е лесно, бе! Пиле! С пет букви, Георги. Сетих се, бе, сокол. Бе, как ще е сокол, бе? Сокол завършва на У. Сокол! Няма значение. Кажи спортно равенство с две букви почва с О. А това е лесно, ма не е О. Това е 0 на 0. Значи, Марчи е много тълбичева си, много проста котик. Въобще не може да сяваш кръстословици. Георги, кажи за какво си дошъл, защото както виждаш, аз градим кариера тук. Дошъл съм. За какво бех дошъл, бе? Чекай. Здрасти. Значи, дошъл съм. И па не мога сетим за какво съм дошъл. Ма за нещо важно беше. Жорка. Да? Аз знам за какво си дошъл. Ама важно ли? Много е важно. Ма за мен ли? И за двамата. А за моя бошка? За Георги! Сега отивам си пред духа мушите, а ти вземи се на помпа и малко с лицеви опори тука. Доле, Марч! И се връщам. Доле! Абе, за какво бех дошъл, бе?
Чекай, чекай да се малко... Сетиш се! Ей, направо съм генитален, бе! Бех дошъл за документ! Чех сега, къде мога да е този документ? Сега той е много ценен документ. Ако така логически разсъждавам, трябва да е некъде най-отдолу. Защото е много ценен. Най-отдолу на... Ето го! Намерих го! Намерих го! От първия път го намерих! Сигурно е това няма какво да е. Така. Значи прилича ми на схема на игра. На некой голем отборше. Тука пише Overlock. Кой път беше тоя Overlock, бе? А, сетих се, бе! Overlock е оне тарана на Байрян Мюнхен. До него пише Поисе. Пече той Поисе. Сетих се, бе, Поисе е ония така големият църен французин, дето играе стопери у отбора на Кот де Резервуар. Знам го, Поисе, той е брат на Кюсе, бе. Те са това като две капки вода. Ама той е подгъв. Къв беше подгъв? Подгъв нещо не... Сетих се. Подгъв е чехът, дето рита от Динамо Москвич. Голем съм, бе, голем съм, бе. Уе. Ма това е трансферна листа, бе. Георги, ти къде, бе? Аз... Значи свърших работа и тръгвам при тази. Нищо не си свършил. Те първа почваш. Се плаш. Намерих го. Значи, изпада ми се вратата жива от зор, ама го намерих. Браво, мой думче. Вили си. Ще изгрей твоите звезда, си кам. Ще изгрей. Да, чети на татко, чети. Значи, тате, мислим, че е много ценна схема за игра. Поне за финал на европейската уйга е. Минимум. Ей го сега, зачитам. Значи, тука пише за Overlook, за Пуйсе, и за брат му Кюсе. И за оня тюфлек чеха подгъв. Голем играч! Голем играч! Значи ти лути се, ми кажи, бе. Ти нормален ли си, бе? Какъв е това Overlock, Плисе и подгъв, бе? А? Ало? Ма това е списание за шеф и кройка! Да. За шеф мислим, че е сър Алекс Фъргусън. Ама това кройка не го знам, бе. Сигурно некой словенец ли е, чех ли е, минимум. Значи, ти си много прост. Бе, ти си като кучан прост, разбираш ли? Това не е никаква трансферна листа. Това е шивашко списание. И сега ме изненада. Бе, ти кариера искаш ли, бе? Не искам, уй. Не искаш? Зато и се връщаш, намираш ми документа. А като го намериш, тогава ще направя голяма звезда. Разбрали? Като Милко Чалгаджиев, уй. Бе, Милко Чалгаджиев ще носи партитурите и куфарите на тебе. Да, бе, гарнитурите, бе. Да, гарнитурите. Идиот. Това, бягай веднага. Добре. Марче, познай! Идвам пак! Пак ли бе, Жоре? Да, бе! Значи максимално съм ти се наострил! Ма какво ти стана днеска, бе, Жорка? Ти не си бил в такава форма, откакто бехме на меден месец в Дупница! Значи, Марче, приеми го като втори меден месец пак от Дупница! Направо се чувствам като... Пълнов тежко атлет. Пръщим от покемони. Хормони. Да, бе. Щот съм пил подагра. Виагра. Да, бе.
Жоре, такава еротика излъчваш, майче! Маме, пълен провал! Ама кам ти, пълен провал! Ма защо бе, Жоренце, защо бе, майче, не ми късай сърцето, какво се е случило, чедо? Ми, маме, само детето празно, така че ластрих марчето. И то два пъти. И половина. И само те така се напрегнах, разбиши. И не можах да намерим безценния документ на тати. Спокойно, майче. Жоренце! Ма много се напрегнах. Не искам да се ядосваш, майче. Моля ти се, не се ядосвай. Ще получиш бръчки, чедо. Жоре, да хапни на мама детето една червена пиперка за червени кръвни телца. Да. Папай, маминци, папай на мама златото панагюрско. Спокойно бе, майче, какъв е пък чак толкова стос документ, толкова зле важен, бе, Жоре? Маме безценен, разбираш, и безценен. И се намира мама в кабинета на Мара. И тати ми каза, че като го взем от там и като му го занесем, значи този документ ще ме изчеластри по върховете на поп-фолк. Минимум! Верно ли бе, майче? Ама... Опа! Ще изгрей слънце на нашата улица. Димек ще ни се отвори парашута. Жоре, майче, ще го измислим, маминце. Ще го измъкнем този документ, бе. Мама ще измисли нещо. Мама има план. Добре, маме. Папа е, майче. Маме, моли ти се, само не ме кара да челастрим трети път марчето. Не моем повече. Това ми е максимума, разбираш. Не се напрягай, маминце. Не дей, че до тази въобще не я мисля тая. А, Жоре, запомни един майчин съвет от мене, чедо. Един ден, мама Бошка, като умре... А, май, моли ти се. Като ма няма, Жоре, да помниш. Една жена трябва, майче, да се държи гладна, жадна, ушамарена... И не са и дисана. Щото после ще вземи да се озърта за некой по-стабилен и край, майче. Мама, ама, под какъв така подлог ще влезем пак у кабинета да търсим документ? Бе, как предлог беше и влизам аз на нея под някакъв предлог. Айде, влизаме, Жоренце, мъква ми са тайно, докато Мара спи, тя твоята спи като пор, знаеш. Ти като не видела. И готово, чедо. Минимум. Маме, имаш малко хлор на вар да се потопя. Сега, майче, ще взема. Че съм се подсякал. След рекламите, очаквайте. Чувах, че Бошка тършува тук из кабинета. Жорите? Да, маме. Жорите ли, майче, си мислиш това, дето аз си го мисля? Да, маме. Че аз ще ми си пика. Даже да си напикан, майче, чаката светло бъдеще, Жоре! Майче, ще го намерим. Давай да видим нататък, Жоре. Добре. Дай да прегледаме тук. Той какво е, майче? Светни тук да видим и по-ясно. Който е, майче? Маме, тая ми прича някаква фолк певица, бе. Клейки ябълки от прощела. Пипни, бе, майче, пипни, бе, седенце. Браво, маме. Я да я видим коя е. Тука долу пишат, майче, и тука долу се пише. Значи това е картина от това е Евгений Димитров майстор. Ебе, майче, Димитров е, ама не, той е, този е майстора, майстора. То от кой бенте не го знам. Жоре, дай да светнеме тука отзад, бе, чедо.
мажоре. Кой, маме? Намерих ми го, майче. Натуралния акт. Намерих ми го, бече. Дай да се питим, тая твоята, че. Намерих ми го, дай да видя. Па това не е, бе, Жоре. Това не са кукурузени ниви, бе, майчо. Това е парцел с хотел на морето, Жоре. Това струва милиони, бе, майче. Направо хилин. Тата си е много добро, бе. Давай бързо. Давай бързо да се изнасяме. Да се изнасяме бързо, майче. Докато се е събудила тая твоята. Кой? Гати луй. Глупа е сън сънувах. Сънувах, че Бошка тършува тук из кабинета. Какъв кошмар! И сънувах, че тая дърта чанта е намерила нещо много ценно. И с него ще стане голема работа. И ще вземе комбайнер мюзик. И я сънувала съм я даже, че ходи на опера. Оф, слава богу, че е сън. Жорете? Да, бабе. Жорете ли, майче, се мислиш това, дето аз си го мисля? Да, маме. Че аз ще ми се пика. Даже да се напика, майче, чаката светло бъдеще, Жоре. Да, носим документа на тати. Нищо няма да му носим. Нищо няма да му носим, Жоре. Ти си му син. Това струва пари, бе. Това струва пари, бе, Жоре. Ти си му син. И сещаш ли се, майче? Сещаш ли се? Почти не. Дали, а че тая коса нова, бе? Чакай малко да помисли, маме. Ама не е много се напълно, да не вземем се напикаме. Няма нужда да се напъваш, майче. Мама Бошка го измислила. Мама има план. И маме, генитална си, маме. Тихо, маме. Ай, ама. Боже. Добро утро, пиянце. Следващият епизод ще е епизодът на голямата промяна. Мама Бошка обявява война на чалгата. Чалга империята Комбайнер става компания за класическа музика. Бекама се пробва като оперен певец в конкурс за оперния глас на България. Конкуренцията е жестока и всичко решават парите. Както в Евровизия, така и в следващия епизод на Пълна лудност.